Парфюм, който се води по-добър от Латафа Камра със същият ароматен профил. Рейтингът му е 4,64 в фрагрантика, така че аз какво друго да направя, освен да го взема, да го тествам и да ви разкажа за него. Royal Blend Nero от French Avenue. Много ванилия, още повече канела. Идентична сладост с тази на Латафа Камра, но какви са разликите? Тук съм пръснал Royal Blend Nero, а на тази китка съм си пръснал Латафа Камра. И след няколко часа какво усещам? Латафа Камрата си е традиционно сладък аромат, доста сладък за моя вкус, затова и рядко го ползвам. Тук ванилия, канела, индийско орехче за малко повече пикантност, но и не толкова изразен, ясно сладък ароматен профил. Повече си отива към унисекс аромат, какъвто трябва и да бъде този парфюм. Такъв е по дизайн. Не знам дали можете така да му видите надписът, но този парфюм трае повече от Латафа Камра. Излъчва повече от Латафа Камра и по всички показатели се представи доста по-добре. Така че ако имате Латафа Камра, не бих казал, че е излишно да вземете и този. В никакъв случай не прави лош варианта да си имате и двата. Този да ви е по-сладкият, а този да е много близък, но не толкова сладък и лично за мен доста по-носим. И последно, ако те грабна този парфюм, откъде да го вземеш? fragranceofdubai.bg, а там имате и Royal Blend Sequoia, например, който пък е клонинг на Angel Share Paradise малинките. Също много сполучлив аромат, а и ще ги вземете на прекрасна цена. fragranceofdubai.bg, а това е Royal Blend Nero